Здравейте на всички приятели, близки и роднини. Аз, Пенио, и моята съпруга Сана имаме честта и удоволствието и радостта да ви покарим на сватбеното тържество на нашите деца Христо и Мина. Тържеството ще се състои на 12 юли 2022 година от 18 часа в ресторант Сбъдната мечта. Ще кумува не кой да е неповторимата звезда на кварталчо Млека, това разбира се е Андро и неговата съпруга Султа. Също така ще наблюдаваме не какво да е, а шоуто на кума. А за нашето добро настроение ще се погрижат оркестър Звезди и Орлин Памуков. Очакваме ви, купона ще е на Макс. Заповядайте! DJ.